Казвам се Веселин Иванов от град Пловдив. Печалбата ми е 10 341 лев и нещо беше, и 10 стотинки. От играта 5.35. И тук съм за втори път. Преди месец и нещо, пак спечелих петица от 5.35. Като за тая година, от всичките тиражи, само на два тиража не съм печелил. Спечелих 5.35 с комбинация 13 110 лева от 5.35. Редовно ли играете тото? Редовно, да. Вие по колко фиша пускате? По един. А каква е вашата комбинация? С колко числа? С 14, с 9, с 4 по 9, с 2 по 14. И вие с някакви огромни комбинации играете? Нещо такова, да. Много хора съм запалил да играят. Гледат какви комбинации. Пускам и те пускат. Само че аз печеля, те не печеля. Бъдете жив и здрав и със здраве да си харчите печалбата. Пак ще се видим с вас. Нали ви казах миналия път, че пак ще се видим. Тая година се виждаме още много пъти.